миналия път няма. Да. Доста странно е ставало, не знам, трябва да говоря с Елисавета. Някакви звъни. Ало, клеш на телефона? Да, разбирам, тръгваме веднага. Окей. Сашо, Джоко, Сменек, Симеонско 60. Добре, адрес Симеонско 60, 330. Окей. Да. Добре. Давайте тръгвайте. Хайде, тръгвайте. Готови ли сте? Да. Тръгваме. Ще звънна на Вайпро, да видим какво става с Вайпро. Вие го направя. Не бойкуя. Ало, да. Как са изследванията? Наполовина са готови все още. Не, те са готови сега. Значи са готови, около половин час някъде ще ви изпратиме вече окончателна работа. Добре, искам да ми пратиш останалите, когато са готови. Къде сте в момента? Да пътуваме към место престъплението. Окей, добре. Айде. Полицай. Къде е жертвата? Ето. Това ли е жертвата? Това е жертвата. Както се вижда, била удушена. Ето, вижда се седал въже тук. Също така е щупен врата. Трябват ни... И говори дори. Ало, въпрос, сега ще се прата останалите улики, които взехме. Да, добре. Мисля, че ще ти харесат и трябва да по-бързо направиш изследванията, защото ни трябва по-бързо. Окей? Да. Добре, окей. Пращам се ги след 2 минути. Добре. Мисля, че трябва да разгледаме сетата на всичките роднини. Идите. Аз съм ги проверил всички. И? Остана само мъжи да проверим. А той къде е? Има 2 минути да проверят. Аз мисля, че са се развели преди 2 седмици. Да, развери се провери. Тя му изневерявала. Добре, отиваме. Така знам. Хайде. Господин Кирилов? Да. Съжалявам за убийство на жена си. Какво, моля? Колеги, моля... Какво стана? Умря, бе? Аз трябва да ви черпим, какво ме фащи тук? Може да ни слушаш. Тук има 5 бол, почерпи. Чакай да ще черпим. Къде ще го? Ами лориста, бе. Къде бе, бе? Мене ли става смешно ги да нормално ли? За какво? Напоследък, моля ви се. Няма как. Ще става 5 минути. Ай, ще поем. Почерпи, няма кой Няма вика. нужда да благодарите мен. Твой черпи, мама. Аз се оправим по